Ао, руски не, английски. Здравейте и добре дошли в днешният епизод. Както сте видяли, ще играем игра, свързана с Чернобил. За хората, които не знаят какво е Чернобил, това е атомна централа, която се занимава с ядрена енергетика. Какво по-точно е станало при тази централа, води се, че това е най-тежката авария на такова нещо, като това е предизвикало адски голям облак от радиоактивни отпадъци. Като разбира се, човешко същество не може да оцелее при подобни условия. И не случайно там се срещат мутанти, които са оцелели, не за хора, а за животни. Или хората, които са оцелели след тази авария, са имали проблеми, болести и какво ли не. Или за хората, които не им е ясно, радиоактивността променя човешкото ДНК, като дори може и да го разруши. Така че да, има наистина страшни истории за това нещо. Ако се интересувате, сами може да прочетете в интернет. А сега ми е много интересно какво ще се случи в тази игра. Предполагам, ще бъде разказана част от историята или не знам. Може би ще има... Chernobyl Power Plant. A hope for the future. NAR Corporation begins trials of their proprietary recultivation technology. Показват работниците и самата централа. Demonstrations across the Ukraine. 10 billions of hryvnias for an indefinite lease. This is a cabal. NAR thinks they are above the law. What does NAR really hide behind the patent rights? One thing is certain. The sarcophagus must remain intact. А духове ли трябва да са? Оле-ле. Чак, духове едва ли. Ама заек с две глави, няма да се очуди ако видя. Лена. Във влак съм. А, Игор съм! Това е ме да ви е познато. Do you remember the glade just beyond those trees? That's where you proposed to me. О, тука съм ми предложил, това е жена ми. You're still sweet, my professor Kimunik. Аз съм професор Игор. Anyway, it feels good to return after all these years, doesn't it? Сега ще стане нещо, нали? Оле-ле, това не ми харесва. Влизаме в много тъмна гора. Какво се случва? Май спираме. Жена ми я няма. А-оу. What is it, Igor? You're still half asleep. Wake up. Awaken. Tanya? А-оу. Tanya, stop kidding around. Аз съм заспал, май. Имам да прочета. Ето облаците около Чернобил. Оле-ле. О, ако искам и да зумна и да прочета абсолютно всичко. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Доста яко са го направили. Аня, жена ми, къде си? Сега за нея ли ще ходя? Не мога да си взема това. Майко, помислих, че нещо се подаде отстрани, а това е ръката ми. Графиките определено доста ми харесват. В момента не съм пипал играта и съм на дефолт. Оле-ле. Тя ме вика. Я да видя какви са. На утра. Окей, продължаваме така. Тук имаме сейф. Оле-ле, майко. Между другото, играта е правена на Unreal Engine. Къде? Ето е отпред. Чакай ме, жена. Страхвай да я доближа. Тя продължава. Спари се. Нещо отзад да съм пропуснал. Тук има някаква кутия. Нямам нищо в нея, окей. Нямам нито фенер, нито нищо. Сигурен съм, че искам пистолет. Тук съм ми предложил най-вероятно. Мале! Ааа, това там е... твърде много. Tanya Amelieva, stop this childish nonsense at once. Where are you? Добре, жена, ще ме изчакаш ли?
enough. Ча май умрява тук. Игорчо, искаш ли да запариш влака и да ти продължиш? Това не ми харесва. А както казах, това там е твърде много. Самата обстановка беше достатъчно добра и без него. Чайте да не ме удари някоя светкавица. Леле. Със сигурност по принцип, дори да не изглежда толкова страшно, не бих си причинил ходане до Чернобил. А! Тук има нещо. Чакайте, не искам да изпусна нещо. Добре. Идея имало нещо, не съм го видял. Продължавам напред. Това ми заприлича на череп. Ще си сложа и другата слушалка, въпреки че нямам много желание. Майчице мила. Ма тази още не ми говори. За малко да ме убие. Стига бе, жена гадна. Остави ме на мира. Влизам в къщата. Скаластик съм, добре, така ми хареса малко повече. Това вече не ми харесва. Къде съм? Оле, вие с като колело! Създание! Абе, тия не умират толкова лесно, бе! Аз си мислех, че бързо ще умрат! А това май са спомени! Оле-ле! Аз се зачудих как така изведнъж ме телепортира без да има смисъл в това. Не искам там. Майчице мила. Тук съм ми предложил. Щом на тук ми сочи. Оле-ле. Тук някъде е. Аха! Ето го. Снимка. Това жена ми ли е? Why is this place so familiar? It's my old workshop. Къде съм? Мога да крафна нещо. Трябват ми части, за да направя това нещо. Окей. Please hurry. This reality is coming apart, can't you see? Казвам ми да побързам. Още части ми трябват. Ох, как диша така, намерих нещо. Айде бе! Я! По принцип играта има средни коментари, ту позитивни, ту негативни. На мен за момента ми допада така като гледам. Я! Печка! Сготвим нещо набързо. Тук видях някаква част май.
А какво мърда бе, мишки ли ма? Това са сървъри, ако не се лъжа. Някаква карта. Оу. Добре, интересно. Аха, ето такива часи. Добре, да направя това, което трябва. Обстановката е наистина доста крипи. Але, то са ми трябвали electronical parts. Добре. Аха, взейго. Трябва да направя онзи инструмент, за да си измъкна от тук, ясно. Така, крафтваме го. Супер. Ето го инструмента. И какво ще направи това нещо? Пътуваме във времето. It feels good to return. Holy moly. The entire zone is on lockdown. NAR doesn't screw around. Yeah. Let's just hope our source comes through and we don't run into any patrols on the way. And what if we do? Antoncho. We'll improvise. That's what our sleeping beauty here paid us for, remember? Sure, sure. Do you really think they'll test this recultivation something? I haven't seen any signs of that, but I'm telling you, something is up. There are way too many contractors for such a small area. Hmm. We can handle the contractors. They're probably some of Wagner's rejects. F*** you. I fought alongside those guys. I know, I'm just messing around, Anton. Let's focus on getting our professor here some of this... Chernobylite? That's what it's called? Igor? Igor. Айде става, Игоре! Wake up, Igor. We have to go. What? I must have dozed off for a moment. Let's go. What are you? По-скоро ти какво си? Having doubts, Professor? If you're thinking about backing out, you need to tell us now. Not a chance. Let's get this over with. Оле-ле! You sure this plan of yours is gonna work? Антони Оливър! Igor, please. Отиваме натам. And yes, it will. You two take care of your part, and I'll take care of mine. All right? Try to keep a low profile. Last thing we want is a firefight. A fire? What are you getting us into, Igor? It is necessary. It's something that needs to be done. I don't like riddles, Professor. But you're the boss. Reminds me of that nonsense. Аз им казвам някакви неща, обаче не им споделям всичко. I do. Какво ли съм започнал? Misha, we can't! We have to fall back! The pressure's dropping! Downstairs! Now! Go! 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 Аварията! This is no time for bird watching, Igor. Let's go. Through the fence, into the sewers. Дали ние не сме я предизвикали? And down into the underworld we go. Не знам. It's nothing but a hole in the ground, Anton. Все още не е изригнала. So, how bad is the radiation around here these days? Аз съм едно нощче само. Do yourself a favor and don't think about that right now. Аз нямам фенер. Let's focus on doing the job and getting out of here in one piece. Нямам никаква идея. Igor, if the shit hits the fan, get yourself out of sight until we take care of it, okay? Да, ясно. Don't panic, Olivier. No heroes here. Only some desperate people walking into the house. Харесвам и гласа на Игор. Така. Айде. No talking. Добре, добре. Ladies and eggheads first. А! Добре, ще му отговоря така. Айде! Влизам първи. Като техен шеф. Shit, Igor, get down. Get to the sewer entrance. We're right behind you. Идва някаква кола. Така, трябва да следвам компаса, който е на главата ми. Оле-ле! Жена ми помага. Абе, жено! Това не мога да го прескоча, демит.
A това вече мога ли? Не, това не мога. Няма хеликоптер. Become invisible. Даме, даме, не видим съм, не бой се. Деми ти, тука не мога да мина. Ето отсам ще мина. Мисля, че е по-добра идея. Ето така. А кажи често, че от тук е затворен пътя. А, не е окей. Аха. Не е друг път. What? Аха. Това се надявах да го има, радвам се, че е добавено. Храста съм. Невидим съм. Я да видя този какво ще направи. Да му видя пътя, по който обикаля. Сега само трябва да чакам. След съвсем мъничко тръгвам. Оле, майко! Това е някаква голяма лудница. Ето ги тия ме чакат. Как ме набутаха? Аха! Антоне! Ще те убия, братко! Дай някой калашник! Чай, ти помогна ли? Дай, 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 затваряй! Браво! Хеликоптер! Прикрий се, батко! You sure this is the right entrance? I used to work here, remember? Yeah, работил съм. Ясно. Явно са ме изгонили, какво стана, бе? Аха. Това нещо, ама как да го отворя? Игор. А трябва да говоря с него. Така. Охо, я гледайте какво става тука. Трябва да отворя инвентара и да взема нещо. Ето това. Така. 3.6. Not great. Not terrible. Chin up. We're safe for another hour or so. All right? None of you are safe. Не сме били сейф, ама... Живи и здрави, влизаме вътре. Айде, батки! Идват ли с мен? Защо не сте с Адидас Сансузите? Да ви питам аз. Глюп! Аз като шеф, без оръжие. Айде сега ще ги затворя, ще тръгна. Те какво си мислят? Така. Влизаме вътре. Тук няма ли да намеря някое оръжие? Ау, ма то страшно бе! I don't have time for getting into details right now, but yes, all it needs is more Chernobylite. Chernobylite, right. The most radioactive compound on Earth. That's what you called it. The man knows what he's doing. А ние какво търсим? Stay focused. Complete the mission. We'll all be laughing about this over a beer before you know it. The readings are bad. The numbers are too high. We have to get out of here. Олеле! Let me out of here! Let me out! Alexander Borisovich, someone has to open the valves manually. Someone has to go inside. От тук май започнала аварията. Ама като гледам това... Вече е малко радиоактивно. Не съм сигурен. Two hostiles up ahead. Quiet. Anton. Both ones yours. I'll take the other one, Olivier. Ah. Oh, look at Bright Boy over here. Okay.
It's your show. But if you get us killed, I'm gonna be pissed. И аз как ще го застрелям? С какво? Меле трябва да го ударя. Добре. Долу е тоя. Приспахме го бързо, бързо. Така. What was that, Eagle? All right, Eagle, you're the star. Така. So execute the plan. Време сега ние да си подсъкаме. Eagle, don't. Татьяна? What are you stalling for, Igor? Time is critical here. Айде де. Did you hear that? The voices? That's not the kind of question I want to hear right now, Igor. Okay. Тук имаме избори. Shit, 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 I can't press the button. Тя ми каза да не го правя. Let's move. Ще я слушам. The reactor room, now. Давайде. Тя ми каза да не го натискам, ще я послушам. Да видим какво ще стане. Най-вероятно иска да спасим Чернобил или... Ма то вече май е заминало. Не съм сигурен, не съм чел... Оле-ле! We had a plan, Igor. Why didn't you just press the damn button? Ау! You don't have long. Run. Я, време, трябва да бягам. О, има радиация. Please, you're stressing me out. Това мога да го взема. А това са камъни. It's even colder than I remember. Ooh, what? You've seen one of these before, haven't you? A much smaller fragment, but enough for my initial studies. Are you going to tell me how this fancy gun of yours works? It creates a kind of shortcut through time and space. It's called a wormhole. It forms a tunnel with two mouths. It needs an exotic energy source to keep it open. Exotic energy. That's the Chernobylite? Exactly. And where does this shortcut lead? What? It leads wherever it needs to. Let's leave it at that for now, all right? What? My fiance. She disappeared here during the disaster 30 years ago. Yeah, can we talk about her later? Grab the crystals and let's go. Oh. My fucking god. Help me. Бягай, бягай, бягай. Сталкър. Майко мила, този също пътува във времето. Изрод. Къде съм? Холи моли, нямам никаква представа. Хора, мисля следващият път да съм прочел вече за какво иде реч горе-долу в началото на играта, тъй като не го направих. И за момента малко ми беше тъмна яма, може и да не са написали точно какво се случва, но горе-долу все пак. Ако искате да гледате втори епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и, разбира се, да се абонирате за канала ми, като си включите и камбанката. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път!